Здравейте! Днес сме 13 октомври 2023 година. Хвърлям един поглед към Крупнишко-Симитлийската котловина и искам да кажа най-важното. Честит празник, Брежанци! Днес се навършват 111 години от освобождението на Брежани от турско робство. Защото Брежани е освободено през 1912 година, а не през 1878 година. Някои си честват на 3 март освобождение на този край, но той не е бил освободен на 3 март, а чак на 13 октомври 1912 година. Това са 34 години след освобождението на Горна България от турско робство. Това се едно дете да се роди, да стане на 10, 20, 34 години и чак тогава да бъде освободен нашия край от турско робство. И още веднъж ще кажа, честит празник Брежанци, защото Брежани е освободено на 13 октомври след тази битка, която е горе на Качев Чукар. Тук виждаме Крупник, долу се намира Черниче, а тук ще ви покажа книгата Черниче, шепот от корените на Цветан Войнов. Тук се вижда и Момина скала, а тук се вижда Черниче от мястото, в което сега в момента снимаме това видео. И ще ви зачита няколко реда какво се е случило на 13 октомври 1912 година. Така, тук виждаме картата, където е била границата до 1912 година на Кочериново над Горна Джумая, днешният Благоевград. Границата е била точно по Кочериновска река, а това е река Струма. Горна Джумая днес се нарича град Благоевград. Това е Градево, ето го Градево, това е Симитолу, тогавашното си име, а това е Сърбиново, старото име на Брежани. Брежани е освободено точно на 13 октомври 1912 година. Ще ви зачита сега няколко реда. В края на септември 1912 година се заговаря за войната, която българската армия ще започне срещу Турската империя. И на 4 срещу 5 октомври 1912 година Христо Апостолов със своята чета се настанява на Денчов Чукар, извисяващ се в началото на Крестинския пролом. Това е и долу този връх. Оттам се вижда цялата Крупнишко-Симитлийска котловина. Българската армия още не се е придвижила с военници действия към Благоевград. На 5 октомври освобождават Благоевград. Така, да прочетем още няколко реда тук. Турските части отстъпват на юг към Солун. Четата нападна предните части на военната колона в местността Света Амина в постъпите на махала Мечкол. От началото турците са стреснати при мисълта, че ги напада редовна българска армия, но разбрали грешката и се организират и обкръжават малката чета. Битката не е равна. 20 и няколко души зле въоръжени мъже, но с висок боен дух срещу 400 души редовна турска войска. Краят е ясен и предрешен. Върховистът Таньо Николов не изпраща никаква помощ, макар че наблюдава по-далеко горе битката, залегнала на един от северните чукари. На 9 октомври 1912 година, 4 дни преди освобождението на Сърбиново, загива смелият син на това гордо балканско селище, войводата Христо Апостолов, за който в днешни времена песни се пеят. Настъпващите части на 7-ма рилска дивизия са пресрещнати от турците на възвишенията при махала Качева. Това е тук така е в тези хълмове.
вдясно от къщата на Петър Щърбев, където дава тежък отпор. През деня Качева чука е осеяна с трупове. Жените и децата се отправят отново към горите високо в местността Речица, придружени от четници, и от височините наблюдават как турците подпалват множество къщи, църквата и училището. На 13 октомври 1912 г. българските войски влизат в село Сърбиново, днешното Брежани, като остават убити на Качева чука 45 войници и 3 офицери, а множество други са ранени. Днес на това място има скромен камък, напомнящ едно малко паметниче, напомнящ за големите хора, оставили тук костите си за свободата на селището. Град Симитли е освободен на 9 октомври 1912 г. от 22-и пехотен полк на 7-ма Рилска дивизия, влизаща в състава на 2-ра дивизия. В знак на почит към паметта на загиналите войници и офицери в близост до църквата и моста на река Струма, в Симитли е построен малък възпоменателен мемориал. Всеки може да го види точно за войчето там. В следващите 4 дни, след тежки боеве, 10, 11, 12, 13 октомври, освободена цялата симитлийско-крупнишка котловина. Всички годни да носят оръжие мъже са мобилизирани към новосформирания 14-ти македонски полк. Неколцина от по-възрастните остават да пазят селата и махалите, реквизират се от българската власт всички волове, коне и мулета, ведно с каруците и фуража за животните. Жените стягат по една малка бухча с дрехи и украсяват по стара традиция с последните разцъфнали цветя пушките на мъжете си и със сълзи на очи ги провождат на юг към Македония. Освободеното, намиращо се в северната част на котловината село Симитли, е напуснато от всичките си 820 души турци и помаци и в същата година се превръща в чисто българско селище от прииждащите бежанци от Егейска Македония и преселници от високопланинските села, наоколо заселващи се тук. И още веднъж честит празник и честито освобождение, брежанци. Тук само ще ви покажа в книгата. Според статистика на Васил Кънчов, 1900 година, това е 12 години преди да бъде освободен нашия край от турско рабство, представя броя на българските къщи в селищата от днешната симитлийска община, както следва: Сърбиново, днешното Брежане, е имало 320 къщи. За сравнение, в Горна Джумия, днешния Благоевград, е имало само 100, по някои време до 170 български къщи в различните периоди. А Брежани е било едно огромно село с 320 български къщи. Запомнете го това, брежанци, и се гордейте. Градово по това време е имало 250 къщи, Железница 150, Тросково 130, Ораново 110, Сушица 100, Осаново 40, Докатичево 14. Това беше за днес. Чао, чао и още веднъж честит празник, брежанци, 111 години от освобождението от турско робство. Чао, чао и до нови срещи!